Здравейте, пак съм аз. Днес пак снимам за фактиона на Creeper BG долна и на СЛЦ. Аз си направих току-що къща и реших да я покажа. IP-то, това е Freesons Gaming, IP-то ще е в описанието, както винаги. В описанието. Ето я къщата ми. Мисля, че е малко яка. Нямаше какво да правя, реших да си направя. Creeper ми даде парцел. Ето, тук що влезнах, си направих къщата. Който иска да влезне в фактиона, да пише на СЛЦ или на Creeper BG долна. И това е, тук са парцелите. Аз предишния клип ви показах правилата. Мисля, че има около 10 човека, ама те реснаха фактиона. И сега май са по-малко. Тук с мен е Debox. Ето го, той си прави къща. И той ще живее тук. И това беше от мен. Бай-бай!